Надя Манова и Габриела Дочева са две предприемчиви студентки, заели се с нелеката задача за създаването на нова платформа в интернет пространството, която да бъде в полза на младите хора в България, търсещи реализация. Идеята е на Надя, а Габриела решава да я подкрепи. Заедно решихме да направим платформата Careers for Students, която да бъде платформа за кариера на студенти, където могат да намерят информация за стажове, обучения, стипендии, конкурси и всичко свързано с тяхното кариерно и професионално развитие. И затова решихме да подпомогнем студентите от цяла България, като платформата е само за български студенти. Сайтът предлага различни възможности за професионална реализация според интересите на всеки студент. Освен за бакалаври, има и опции за хора с магистърска степен, дори и за докторанти. Накратко сме представили всяка една обява, като сме гледали да отговаряме на въпросите, нали, как, кой е организатора, къде, по какъв начин, с участието на кого, например, ако има партньорство. И сме го направили максимално лесно, като разбира се на всяка една обява сме направили препратка към източника и съответно към самата обява на събитието или на конкурса, за да може да се прочете повече. Създателите на платформата планират и няколко нови рубрики за практическа помощ и директна връзка с работодатели. За в бъдеще по принцип имаме планована рубрика да направим как се изготвя подходящо CV, подходящо мотивационно писмо. И в по-далечното бъдеще планираме да направим интервюта с самите работодатели, които може би ще си партнират с нас или по някакъв начин имат интерес към платформата, да ги попитаме какво всъщност се търси, какво така привлича, нали, да се намери работа, какви качества се изискват, защото смятам, че за младите е доста добре да се синтезира цялата информация, тъй като те според мен са доста разпиляни и не знаят какво точно да включат, по какъв начин да го представят и така, че да грабнат конкуренцията. Двете авторки нямат професионален опит в създаването на сайтове и се учат в движение, като непрекъснато усъвършенстват работата си. Въпреки че сайтът е само на няколко седмици, вече има интерес от фирми и работодатели. Няколко фирми се свързаха с нас, казаха, че имат интерес, поздравиха ни за идеята, поздравиха ни за това, което правим и се радваме, че точно тази таргет група, която целим, има интерес и е видяла какво правим и че наистина усилията ни са оправдани по някакъв начин към момента. Също така загаднаха, че са готови да дадат финансиране, с което да се подпомогне развитието на сайта. Надяваме се за бъдеще да имаме доста партньори и като цяло да се получи още по-добра и по-достъпна платформа за страната, тъй като в момента тя е доста нова и все още не е така популяризирана. Платформата има и Facebook страница, както и Instagram профил. Така желаещите да се ориентират кариерно имат повече възможности да следят за новостите.